тази събота и неделя продължава. Следва една вдъхновяваща история. Тя е родена с малформации на краката, още като бебе е подложена на ампутация на двете подбедрици и от тогава до днес се придвижва с протези. Това не й пречи да бъде вдъхновение за десетки хора в нейното положение и да не спира да опровергава съдбата. Дни преди параолимпийските игри в Париж, двукратната световна шампионка на диски гюле Стела Енева застава пред камерите на BTV. Как силата на духа успява да победи 9-годишна пауза и да е тласне към почетната стълбичка на най-великия спортен форум на планетата. С нея ни среща Мари Шуманова. Ставаме. Благодарим на Господ, че сме живи и здрави, да няма травми. Той спортист без травми няма. Стела, как се влюби в спорта и кой те насочи към твоите дисциплини? Аз от дете съм си спортувала, но не съм знаела всички мускулни групи, защото все пак съм човек с увреждане, от дете съм с протези на краката и физически съм се чувствала, нали, добре, но тогава не е имало такива социални медии, които могат да кажат, че има за хора с увреждания, спорт и какво ли не е там. И, моите родители винаги са казвали, че моята работа трябва да бъде седнала, че трябва да си почивам, не трябва да се натоварвам краката. И аз така и завърших счетоводство и контрол, но усещам, че това не е моето поприще. Човек винаги търси себе си цял живот. Мисля, че съм го намерила вече. Аре! Стела Енева започва да тренира лека атлетика, чак когато е на 25, през 2000-та година. Талантът ти и спортният ти дух обаче и помагат да навакса годините, които е пропуснала. Насочва я нейна приятелка. Айде! Тя ми каза, и Стела, много си здрава, корава, искаш ли, нали, да участваш на едно състезание за хора с увреждания? И аз от тогава вече разбрах, че има такова нещо. И първият ми треньор Георги Сакиларов, светла му памет, той е бивш хвърляч. И той каза, ти си много силна, здрава, ще ставаш дискохвърляч или гюлетласкач. И аз викам, ми добре. За 6 години упорита работа и къртовски тренировки, Стела Енева вече е световна шампионка. При това двукратна. През 2006-та печели титлите на диск и гюле. Следват олимпийските игри. Човек трябва да има мечти, за да ги гони. И така 2008 година спечелих първия олимпийски медал, сребърен медал на диска и четвърто място на гюле. В Лондон спечелих следващите медали. През 2015 година Стела става отново световна шампионка на гюле. Печели сребро и на диск. Медалите обаче са отнети заради положителна допинг проба. Отнета е и квотата и за участие на Олимпийските игри в Рио. Уличиха ме в допинг скандал. 4 години имах забрана да участвам, но това някакси не можа да ме примери, нали, че не може да завърши човек така някакси спортната си кариера. Голям шок удар беше, нали. Но някак си живота ме научи да се изградя, да стана по-силна, защото, както казват, всеки човек има удари в живота си. Важното е да можеш да стане и да се изправи. Важното е, че трябва да имаш силен дух и да вярваш в себе си и че винаги някак си има справедливост в живота. Кой ти помогна? Кое те мотивира да продължиш, да не се откажеш? На майтап на шега новия ми треньор Тони Велков, просто го наблюдавах тук на стадиона, мяташе диск и така той ме подбуди, че има шансове, мога, нали, наблюдавал ме, виждал ми качествата, ти си пример етикет, нали, за всички параолимпийци, можеш, изградила си доста така характер и може би заради това търсех мъж, треньор, дискофърляч, в който да почувствам увереност, вяра в него, мъжката подкрепа, нали, която да мога
защото много трудно ми беше да мога да тръгна и някакси аз не вярвах много така в себе си, докато той вярваше, нали, в мене. Имаше ли момент, в който си каза, искам да се откажа? Може би да е имало за 3-4 минути, примерно, нали? Защото виждаш някакъв спад, защото ти си бил горе на върха, знаеш си показателите, знаеш какво е. Когато излезеш на големия форум, ти излизаш като Аполон. Те се стресират конкуренцията, само като те видят и силно с 2-3 метра падат по-надолу. Но когато видиш и треньора до тебе, една дума да ти каже и това може да ме въздигне веднага нагоре и да постигна. Като знам, че имам и много близки такива приятели, които ето сега преди Олимпиадата един ми изпратил едно, друг ми изпратил друго. Всеки някакси те подкрепя и това е много важно, нали, за тебе, за да можеш наистина да представиш достойно България. Днес, когато е на 49, но духът ти е на 20 годишна, Стела Енева гледа към параолимпийските игри в Париж с вяра, че най-доброто предстои, защото сърцето й не знае какво е поражение. Папа! Спях. Както казват хората, ти си роден да бъдеш шампион. Ти не знаеш друго какво да правиш, освен да мяташ диск или да тренираш, защото знаете ли, наистина много жестока дисциплина имам. Дори някой път съм много взискателна дори върху треньора. Той е дал това, което трябва, но аз някак си искам още и още от него, изисквам го. Буквално го изцеждаш, нали, до такава степен, защото един ден да ни тренираш, този ден може да ти коства медала. Спусна го! А тази отдаденост как се отразява на личния ти живот? Ето това е вече на големия спортист, че или избираш едното, или избираш другото. Така с бившия ми приятел живеехме от европейско на световно, на олимпиада и човека вече не можа да изкара. Важното е да останем в историята. Все пак съм родена на датата на Васил Левски и така съм като него. Ще има много, но Стела Енева сега е участника.